Тая година те ограбиха 3 пъти. Викат му инфлация. Първата кражба. Шефът ти те измами без да ти каже нито една лъжа. Вдигна ти заплатата 7%. Колкото инфлацията. Само че 7 е средното. А средно никой не живее. Наем, кола, дете. За теб не е 7. Поне двойно е. Мерси, шефе. Не е заговор. Шефът ти плаща по средното. Така е по-евтино. А ти си благодарен, че те мина. Всяка година. Втората кражба. Покриват ти. Имотите в София 60% нагоре за отрицателно време. Това пак е инфлация. Само и казват инвестиция. И я махат от числото. Удобно. Най-скъпата цена в живота ти, а официално я няма. Казват, че покрива не е разход, а го плащаш цял живот. Третата кражба е най-старата. Толкова стара, че си е приел за нормална. Киселото мляко. Кофичката беше половинка, а сега е 400. Същите пари 100 грама надолу. А върнат ли ти 100 грама, го пишат бонус. Връщат ти откраднатото и го наричат подарък. Един номер с 3 различни имена, но сметката все е твоя. Викат му инфлация, но по паспорт е грабеж.